Аз първо искам да приветствам инициативите на Обществения дарителски фонд, защото те напълно съвпадат с визията моята и на компанията, в чието управление участвам, за необходимостите, които стоят пред нашето общество. Аз си го представям като контрапункт на една друга тенденция, която се появи последните години особено. И тя е, че ние България като малка държава трябва да очаква спасението си от изток, я от запад, я още по-на запад. Докато ние е крайно време да осъзнаем, че решението на повечето проблеми е в нас. И то решението не е самостоятелно, а е общо от всички участници в процеса и в обществения живот. И в обществените организации, и в бизнеса, в държавните и общински структури. Решението на проблемите в нашия живот си е в нашите ръце. Това е. Дарителството е като едно другарско рамо, от което всички имаме нужда. Обаче, ако сме забелязали, крачките напред се ги извървява всеки сам. Ако той сам не направи крачки напред, никакво дарителство или рамо няма да му проправят пътя. Това е. Това, което трябва да се направи от всеки българин, е да подпомогне няколко неща, които в крайна сметка така или иначе времето през последните 20 години неглижира. На първо място все пак си образованието и възпитанието. С него вървят и спорта като част от възпитанието. Тези три неща са изключително съществени за развитието на, щях да кажа, за развитието на обществото, но всъщност за успеха на всеки българин. Те са изключително важни на всеки българин. Това е. И понеже тези три неща, особено образованието, и спорта, и здравеопазването, все ги оставяме на втори план, защото не изглежда толкова оперативно на дневен ред. Затова се опитваме да подпомогнем в тези три направления, където и каквото можем, защото има нужда в момента това да се направи. Смятам, че всеки би могъл, каквито и проблеми да има, ако не със средства, с думи, доброволчески би могъл да съдейства в тези посоки. Но първо осъзнаването, че тези направления, образование, спорт, са решаващи за нас. Това всъщност трябва най-напред да го осъзнаем. Осъзнаем ли го, оттам нататък е лесно. Вероятно ще всеки в това общество, включително и тези, в които ръце са правата да променят, вероятно ще си сменим посоката от решаването на всеки проблем на парче и ще се опитаме да си оправим обществото, както всички си мечтаем.